Здравейте! Аз съм Йордан. На 20 години съм и изучавам ICT света в Нидерландия. Днес с колегите от Utility Services ще ви представя пилотния модел на водния калкулатор за водата. Калкулаторът се разделя на 3 секции. Сградна ВиК инсталация. Всичко, което е свързано с нашия дом отвътре. Външна ВиК мрежа. Всичко, което използваме навън. Поливане на градина, миене на автомобили и така нататък. Виртуална ВиК система. Това е любимата ми част. Въпроси, с помощта на които разбираме нашия воден отпечатък. Това за първи път ще може да се изчислява и на територията на България. По време на работата с този калкулатор, потребителят винаги стои на първо място. Всички сме свикнали да виждаме точни суми, да въвеждаме от клавиатурата стойности. Обаче тук не е така. Всичко е на няколко клика разстояние. Чрез плъзгачи, менюта и различни селекции, потребителят може да отговори така, както смята за най-добре. Ако изпита затруднения, винаги може да получи експресна помощ от информационното табло, намиращо се в долния десен ъгъл на екрана. Резултатите се разделят на 2 части – потребление на водните услуги и водния отпечатък. Изчисленията са направени по предоставена методология и възможно най-актуалните данни за 2025 година, благодарение на Софийска вода. За да се запечата всичко, водният калкулатор предлага и уникални съвети, генерирани специално за потребителя. Изключително много се радвам, че имах възможността да бъда част от това събитие и да представя този пилотен проект. До нови срещи!